Проучването за обменната активност на радон в жилищните сгради в област Кюстендил ще даде информация за попълването на радоновата карта за цяла България. Това проучване ще бъде направено във всички области на страната. Проучването ще обхване цялата област. Ще бъдат раздадени 684 детектора в жилища, в домакинства на лица, които са разпределени от Националния център по радиобиология и радиационна защита, като почти всички населени места ще бъдат обхванати на територията на областта. Радонът е радиоактивен безцветен газ, без мирис и вкус и излиза в атмосферата през почвата. Получава се от разпада на урана, който е разпространен по цялата земна кора. Като член на урановото семейство, част от радонът е разпространен в почви, скали, минерали, води и въздух. Радонът е втората след тютюнопушенето причина за възникване на рак на белия дроб и е водещ при непушачи. Ами започна вече раздаването на детекторите, като се предвижда една година да престоят в домовете на лицата, които ще бъдат включени в това проучване, и след една година ще бъдат събрани обратно и вече детекторите се изпращат в Националния център по радиология, радиобиология и радиационна защита, където след анализ на детекторите се установяват нивата на радон и се информират обратно гражданите. Всеки ще бъде информиран индивидуално какви са стойностите в неговото жилище, а отделно вече информацията ще бъде нанесена в националната радонова карта. Община Кюстендил ще получи 275 броя детектори. За останалите общини разпределението е следното. За община Бобов дол 59 броя, за община Бобошево 22 броя, Невестино 63 броя, Трекляно 30 броя, Дупница 160 броя, Кочериново 40 броя, Рила 80 броя и Сапарева баня 17 броя. Ние сме потърсили съдействието на всички кметове и кметски наместници, така че който проявява интерес да му бъде предоставен на такъв детектор, но детекторите трябва да бъдат разположени основно в първи и надземни жилищни етажи, в жилищни помещения, които се обитават постоянно, където се живее. Така че това са така таргетните групи, които ще бъдат включени в проучването. Повече информация на лицата, желаящи да участват в проучването, може да се получи на гишето за обслужване в РЗИ Кюстендил и офис Дупница.